Миналия петък, скъпи приятели, ви показахме историята на честния кантонер, върнал парите, част от откуп за отвлечен бизнесмен, които по-скоро е намерил на релси. Днес ще се срещнем с бизнесмена Стефко Колев, който ще ни разкаже какво си спомня от отвличането, както и защо според него обвиняемите са оправдани от съда, а случая покрит. Да, седни сега спокойно, ще свършим предаването и тогава ще си вземем столове, маси, камери, оператори, адреналинки, какво ти трябва. Миналия петък гостувахме в дома на кантонера Колю Димитров, върнал 135 000 лева, които намери по ЖП релсите. Те са били част от 1 милион лева откуп за живота на отвлечения Стефко Колев. Ние от Господари на ефира срещнахме за първи път бай Колю кантонера с отвлечения и спасен Стефко Колев. Тогава Колев ни заинтригува с неизвестни досега факти около разследването. Решихме да научим още. Имаш ли обвиняеми за това похищение? Аз бях само на първото дело и като видях начина, по който се провежда, повече не стъпах в съда. По какъв начин протече делото? Имаше един момент, когато едва на съдийките, аз останах с това чувство, че аз съм обвиняеми. Защо? Така се държаха. Как се държаха така? Адвоката на обвиняема е той известен адвокат в тези среди. Как се казва? Илян Василев се казва. Го гледаха като бог. Така би го нарекал. Кой беше обвиняем? Мисля, че Йоско се казваше. Йоско, да. Нали, който, на който беше записан гласът. Тъй като съпругата ми беше подслушвана с нейно съгласие. И все пак има разговори между похитителите и нея. Събрани са парите и така нататък. И гласа му е записан. Това не е ли достатъчно, за да се докаже вина? Мисля, че е достатъчно, но тя трябва да се докаже. Някой трябва да каже да, това е неговия глас. Намери ли си такъв човек? Колкото знам, е казано, може би е неговия глас. Съдебният експерт по аудиозаписа не посмял да потвърди очевидното. Вероятно е знаел каква кръвожадна банда има на среща си. Но защо записа не е изпратен за независима експертиза в чужбина? Какво се случи? Този човек, който е бил привлечен като обвиняем, е бил оправдан, невинен. Точно така, невинен. И когато му отвлякох, който така беше най... страшното бих казал, че казаха, това е нов бизнес, който започва. И ако ни платят, ще убием. За да докажем на всички, че когато ги отвлекат, трябва да плащат. Години по-късно бандата е разследвана за още три отвличания, включително на сина на Венци Стефанов и за 9 убийства. Дали в цялата схема според вас е възможно да има замесени полицаи? Да, даже съм убеден. Защо? Значи първо всичките бяха облечени в такива дрехи, които баретите носят, на които пише полиция. Второ, те ме прехвърляха, докато ме заведаха там на мястото. Две коли ми са от една, от моята в друга, после в друга. И те спряха на един пост някъде, където имаше полицай, поне от това, което чух, което се говорят. Беше ясно, че е някакъв полицейски пост. И след това, по време на разследването, се виждаше, че нямаше особено желание да се разкрият извършителите. Бандата се прочиства от тези, които може да пропеят пред съда. В дома на обвиняемия Борис Арсов е намерен часовника на отвлечения, но месеци по-късно той показно е разстрелян в червения си голф. Друг от бандата, Асен Петров, е разстрелян в квартал Княжево. Главатарят Йоско Костинбродския и до днес се води безследно изчезнал. Оцеляват само двамата. Отвлечения Стефко Колев, но срещу откуп от 1 милион и бай Колю кантонера. Заради честността си. Този случай, скъпи приятели, ни е толкова интересен, защото за първи път повдига завесата над симбиозата между криминални структури и полиция. Питаме се, дали ако съдът беше санкционирал обвиняемите по това първо знаково отвличане, сега много хора щяха да са живи и здрави при роднините си.